Ето ми след рекламите. Ето ни отново след рекламите. О, какво прави Triple H? Има шанс да вземе... Но още продължи да го удря. Симпънк ще скача ли? Какво ще прави? О, не. превариха. Triple H такъв суплекс направи. Мисля, че Triple H иска първо да приби Симпънк. Не, най-вече иска да приби Симпънк. Не знам защо. О, Симпънк излиза. Да сигурно да се отдъхне. Или да вземем нещо. О, Мас. Да. Ох. О. О. Така, продължайте да пишете, да ни пишете фенове на Killjoy, да ни пишете за Twitter и ние ще ги казваме в това шоу. Много хора писаха в Twitter, скалата ще има ли матч днеска и Не. отговора ми е не. Ох, какви търхотници. Симпънк. О. Мистер Макмин каза, че може някой Букър Ти да поне един матч и той да играе. Но това няма да се случи в този епизод. О, черето му направо подскочи. Какво прави Симпънк? Такъв брутален удар Симпънк нанесе. Иван върви Triple H. Да, знам какво иска да направи. Симпънк има огромно... О, колко бързо се изправи. Сред Хикса. О, не, преди Хикса се взема стола. Аз съм стълбите. Симпънк се качва пръв. Също и стрелята се качва. Не, още един суплекс! Какъв суплекс направи? Triple H. Има огромен шанс. Много огромен шанс да вземе титлата. Не вземе ли? И не. Не. Този матч има голямо напрежение. Преди Хикс се ядосва. Той също прави като Симпънк. Какво прави Triple H? Какъв голям удар в гръбнака. И удар с лакът. Такъв булдог. На място на трите Хикса ще да взема купърчето. Титлата. Да, свикнал съм като гледам постепва. Но естествено и Triple H ще се качи с него. Какво ще стане? Не. Какво прави Triple H? Защо седи? Двамата се налагат удари. Шанс за Triple H да вземе титлата, ще я вземе ли? Симпънк да побърза. Симпънк. О, вижте, той трудно се качва. Още един суплекс. Още един суплекс. О, не. Triple H може да има шанс да се добере до оклама. Не, Triple H не иска това. Защо? О, какъв суплекс. Какъв интересен матч, уважаеми зрители. Не. Ма иска да се го върна за преди малко. Иска да се го върне. Симпънк май вече няма никакъв шанс. Майкъл Кол, какъв брутален матч. Тънки ще не дава на Симпънк си.
О, Има ли кръв? Не. О, Трипъл Ейч сега чак се сети. О, CM Punk се качва. бъдете много наранен. Той атакува, постоянно се шамари. О, отново ли? Отново ли? О, не! О, отново. Най-странното е защо. Защо не иска да вземе титлата? О, CM Punk. Сякаш не ме интересува. CM О, Punk. CM Punk! Качване на Трипъл Ейч също. О, CM Punk. О, Матката! Той ще не CM Punk да се добере до титлата! ма е много изморен. О, но Не Трипъл Ейч и той. твърде бавно се качва CM Punk. О, Но вижте, е бутна нарочно стълбата, така че CM Punk да не се добере до титлата. Много хубав матч, нали така? да. О, О, суплекс. германската това. Да. CM Punk се качва. Тук Трипъл Ейч да внимава, защото ако CM Punk ще прави суплекс, това ще бъде повече брутално. Тук. Още един път! Четвърти или пети! О, Става тук вече наистина да се доведе до титлата, ама не знам, бързо. о, той ще се... А той ще не Трипъл Ейч да вземе титлата. Ще го направили. И да, Зея! Това е Зея, CM Punk губи. CM Punk загуби. Но искам да ви кажа, това си беше... Брутални Това наистина малко си беше измамничко, все пак CM Punk беше много ранен от Роял Ръмбъл, нали така? Да, но... Хикса му направи все пак 4 суплекса. Странно е как се изправи даже. Особено наганна брутален удар, който Трипъл Ейч нанесе на CM Punk. Виждате CM Punk лежи. Даже не може да помръдне. Знаете, може би след малко ще трябва да продължим след рекламите. Не, още не е време. Втора и трета само слагаме. Кратката няма така. Времето е много пак. Айде така. Аз мисля, че трябва да се бия за WWE Champion. Защото най-много ми хареса тази титла. Ето. Втора и трета. Много ми хареса тази титла, затова трябва да се бия на WrestleMania. Така смятам аз. И искам да се бия с много хубав споден Трипи Хикса. Това мисля аз. Казаните ли? Аймо избра титлата на федерацията. Сега следва Stone Cold срещу Винс Макмен. Винс Макен. Макен. Да. Но искам да ви кажа... О, така. Трябва да ви кажа, матча е NSL Last Man Standing. Бяхме го получили точно към края на матча срещу CM Punk Трипъл Ейч. Бяхме получили. О, Маклиен се Лебеса. о. Това се да ще има много кръв. He's checking under the ring, possibly looking for an object in this qualification match. If you just joining us, welcome to Monday Night Raw. I'm Michael Cole, alongside the Hall of Famer Jerry King Lawless. Another vicious shot to that foreign object. Oh, Отправо Stone Cold. what punishment do you have to do in this? Винс Макмен взима титла. О, Винс Макмен за годините все още може да се бие. This match will have a lot of big moves. One question will be, who will capitalize on those moves the best? An exciting move to the outside. О, These guys are gonna try and scramble each other's brains so they can't get back up on their feet. Well, Така, not necessarily
Мисля, че може би сега ще минем към рекламите, но малко да почакаме. Да, имам още малко време. Look past the ring at the thousands and thousands of WWE О, какво да лете на пода? each and every one of them. Той му показва среден пръст. Great time tonight. Класиката на Stone Cold. Да. О, Какво направи Винс Макмен? Ladies and gentlemen, is the longest running weekly О, какъв удар в клетката. television show in Да, също нанася и... is Monday Night Raw. Лони. Ruth there's pressed by the О, taking it ти ударим по главата от Stone Cold. down. What should we expect to look at this? He may be out. О, Така, Вензи, трябва вече да минем към рекламите. Wait and see if it's over. And believe me, не още. what you want to do is make sure your opponent doesn't get back up. Всъщност прав си. Stone Cold. О, какъв стънър! И ще видим дали ще успее Stone Cold да победи след рекламите.